Здравейте, момичета, как се казвате? Гери. Ерика. Чудесно, коя песен си избрахте? На Deep Zone, I Love My DJ. О, яко, кога ще поздравиш нея? Ми, нея, сестра ми. Вие сте сестри? Не, ма, но си приличаме. Всички ни питат дали сме сестри. Имаме един и същ статус. А, аз обичам моята майка, не така бе? Да, повече от всичко. Повече от всичко. Добре, ти кога ще поздравиш? Ерика. Моята сестра. Да.